Успение Богородично да стане официален празник у нас, затова призова патриарх Даниил. Темата коментираме сега с доктор Благовест Върбаков, който е в нас в студиото и е благослов. Здравейте! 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 Обяснете ни сега, много сложна ли е процедурата един празник да стане официален? Патриарх вчера каза, че е хубаво това да се случи. Всички почитаме Божията майка. Харесваме много празникът 15 август. Той е патриарх по дефолт. Не може да не скажа такива суперлативи за всеки един църковен празник, в крайна сметка. Да, в християнството образа на Божията майка седи изключително високо. Да не кажа, че така, погрешно се създава впечатление, че в православния свят като че ли едно стъпало по-ниско седи от римокатолическия. Напротив, на православната църква като цяло почита изключително много образа на жената, която е родила Спасителя Господ Исус Христос. Толкова за чисто богословски аспект на празника. Какъв е редът обаче? Един празник, който да стане Това трябва да мине официален през решение на... Тоест, няма какво да мине през решение, просто едно... Да бъде предложено? Предложено, съответно до Министерски съвет. И съответно трябва да се прояви политическа воля. И Министерски съвет съответно трябва да вземе решение и така. Ще промени ли нещо обаче това празникът, който всички толкова много обичаме, ако стане официален с някакъв документ? Каква е символиката на този акт? Чисто административен или... За да не работят хората. Да почиват. Знаете ли, в Гърция, освен дежурните, без които не може, като полиция, пожарна, лекари и така нататък, всичко, абсолютно всичко е затворено. Румъния по същия начин, Испания, една римокатолическа държава също. Защо не в България също да стане този ден официален, тъй като сме и православна държава. Спомняме си, че при първото правителство на Бойко Борисов се прие решение на Министерски съвет Разпети петък. Да не е работен. Сега всичко зависи от това дали има политическа воля, но знаете ли, често пъти религиозната принадлежност, а ние в България сме традиционно православна, християнските ценности се използват като генератор за увеличаване на електорална подкрепа. Мислите ли, че и сега има нещо подобно като на глас? Това винаги е така. Аз винаги съм се възпротивявал, че не може на откриване на една политическа предизборна програма, кампания, да, свещенослужител на църква да благославя за успех и така нататък, като в чинопоследованието на водосвета и на молитвите, така индиректно се подсказва, че вражески сили да помогне. Казвате сега на политиците за бъдещите кампании, че всъщност, че не трябва да го правят. Ами по-хубаво здраве за самите хора, които ще присъстват на водосвета, а не колкото, че молиме Бога, нали? Сега ние за успех да на повече политическата партия. Да, някак си не ми звучи така. Звучи много морално. Как виждате този един месец, както патриарха Даниил пое поста, как се справя? Виждаме го доста често сред хората. Беше на Рилските езера, ето сега и вчера беше в Кюстендил, ако не се лъжа, на една от литургиите. Да, обикновено патриарха, виждаме ли, който идея в Триянския манастир, извършва света литургия. Въпросът ми е, виждаме ли една по-събудена църква? Това бяха и доводите, когато стане ясно, че той по-млад, по-ден ще бъде. Виждаме ли една по-събудена църква сега? Да, той, между другото, Вселенския патриарх с една година по-малък стана от него, Вселенския патриарх 91-2, ако не се лъжа. В една публикация го упоменах. Скоро няма да избираме патриарх. Доста дълъг хоризонт има неговото управление, да е жив и здрав и с Божията десница да укрепва волята му да водителства. Но това, което искаме да кажем, че е активен в позиции по различни въпроси. Разбира се, това... Вижте. Той като видински митрополит имаше едни изказвания, които постоянно ще му бъдат натяквани, които изказвания, нали, с оглед отстояване на каноничния ред, който според мен е доста така пречупен през призмата на московско, неомосковско болшевишката идеология, която е здраво внездила и в съвременната църква в Москва, няма кой да се лъжиме. Както каза Тивериополски епископ Тихон, с него сме близки,
е в една предаване, в едно изявление пред медии, каза, че всъщност другата страна не беше представена на тези патриаршески избори. Според мен това е, беше Божия воля. И с оглед на това, че има които не са много очаровани от този избор, дали трябва да съвсем открито да го кажем това нещо, той прави такива обиколки, за да може да стане още по-разпознаем, защото той наистина не беше вписван в сметките изобщо да влезне в челната тройка при излъчването от Светия Синод на тримата достоизбираеми, които да бъдат подложени на съответния патриаршески избор. Така че да, наистина съвсем нормално е да бъде активен, съвсем нормално е някога патриарх Кирил Български черен клин и така едно сетренце на Витоша така се разхожват, а даже са го виждали негови подчинени свещеници и сега той от срам, от неудобство по-скоро, нали, че го вижда така, почва да казва, бе, защо не сте в църквата си, нали, примерно? Другото, което си мисля, е и вчера видяхме, вие ще кажете дали е нещо символично и каква е символиката, в едната от литургиите участваха Осоговският митрополит Григорий и митрополит Йосиф от Република Северна Македония. Това какъв знак може да има, знаете, за проблемите, за признаването на Македонската църква през 2022 година? Какви са сигналите? Тя е призната вече. Точно от 2022 година. Тоест, тя е призната до толкова, че вече не е в схизма. Но според каноничния ред, с оглед правото на апелация, която е придобила Константинополската катедра през 451 година на Халкидонския събор, съответно, като примус интер парес първа катедра, тя има право да дава статут на автокефална църква, на самостойна, а малко по-низки ранки на автономия. Така че няма никакви проблеми за Македонската църква. Ние знаем, че тя се опита преди години ние да станем църква майка, пък нещо не стане. Точно за това ви попитах, за символиката, за знаците, които се дават. Аз сега, тук кой знае какви символики, не бива да се търсят така, да се мистифицира това присъствие. Не, в контекста на това, че патриарх Данаил е много деен и активен и очакваме ли църквата наистина да тръгне? Той е деен и активен и така трябва да е, но патриаршеското достоинство се изразява именно в това, че си патриарх, но след това имайте предвид, аз това го разгледах и в една публикация за една медия, дали е свободен българският патриарх? Не, не е свободен. Той даже няма право на гласуване да изразява особено мнение, тъй като по устав при равен брой резултати неговия се удвоява. А при хипотеза на равенство, какво правим? Решенията в нашата отечествена поместна църква се взимат съборно, синодално. Така че патриарха само ще бъде изявител на решението на Светия Синод. Затова ние не бива да очакваме сега от епископа Даниил, вече в качеството на патриарх, да прави такива изказвания в битността му на видински митрополит. Продължаваме ли обаче да правим сравнения между патриарх Неофит и патриарх Даниил? Затова още в самото му встъпване в длъжност. На изобщо, как на Даниил. На дядо Даниил. Да. Правим ли тези сравнения? Продължаваме ли да ги правим на тези сравнения? И да казваме колко той е по-различен или не е различен? Първо, дядо Неофит стана на каква възраст е патриарх? Дядо Даниил на каква възраст стана патриарх? Когато Неофит стана патриарх, една медия гръмна, че ето първото нещо, което индикира промяна на нашата църква. Дядо Неофит не иска да сложи патриаршеската златна корона, която е подарена на патриарх Кирил по повод възвръщане на патриаршеското достоинство или освобождаване от схизма на нашата църква. Което това показва, че той вече поема нов курс. Което не е вярно. Дядо Максим беше кинта и 20 човек. И съответно главицата му е малка. Дядо Неофит 2 метра мъж с тази огромна глава, че и коса е, нали, като сложи тази корона, тя ще падне. Така че аз трябваше да опровергая и една такава нелепа си. Хората като прочетат, нали, ще кажат, ама вярно тук, да, той наистина носи короната. Така и тук. Ами дядо Даниил е млад човек. Той е планинар.
Той наистина ходи с раничката, обича да ходи на... Рилските езера го видяхме сега по повод за Йоан Рилски. Много трябва да ви кажа, защото всяка година там ходят последователите на Петър Дъм. Защо пък да не отидат и православни християни, макар че нека да не става по-късно и от това да се храни егоцентрични патриотични чувства. От какво трябва да се пази патриарха сега? От тези егоцентрични чувства ли, от това да внимава какво говори. И само вметвам, много бърза беше реакцията на Православната църква за приемането на този закон за предучилищното и училищното образование, свързан с нетрадиционната сексуална ориентация. И така да приключим. Църквата показва ли, че отново има глас и може да контролира... И предишният патриарх пак ще да излезна с такова становище. Беше по-заглушен като логично, Православната църква и вероисповеданията, традиционните да излезнат с такава адмирация. И консервативно да гледат на тази ситуация, на прочутата поправка на член 11, алинея 2, ако не се лъжа, от закона за предучилищно и училищно образование в Република България. Вижте, сутринта в една друга медия слушах Лозанов, Гого Лозанов и Евгений Минчев. Много накратко, моля ви. Отиваме към финала. Гого, че Евгений Минчев така защитава позицията на Възраждане. И така, да не навлизаме. Ще видим, да. Важното е, че виждаме една по-събудена църква. Така, много ви благодарим. Ще изчакаме да видим следващото правителство, дали ще припознае идеята за това да имаме нов празник, така официален. 15-ти август. Не, то може да го приеме. Чакаме да видим. Благодарим и много за този разговор.